Здравейте, приятели! Аз съм Кати. Днес ще направим едно ключе, в което тези моите приятелки, както ги Здрасти! миналото ключе. Здравейте! Това е Совка, това е Деничо, това е Данило. Аз съм Кати. Пак сме от нас. И да, пак сме от тях. И ще направим сметана предизвикателство, но понеже нямаме сметана, ще го направим с сладолед. Което ще е отрезаващо. Си той студено направо. Имаме на листата въпросите. Да, имаме въпроси. Моето къде? Не знам къде е листата. София Масици. Ей, го паднало е! Това е. Видях последния въпрос. Катерина, не си честна. Давайте продължаваме. Това си го знае, София. За кого смачка? Нали Денито каза някакъв тъп да е накрая? Да, айде. Добре, така. Играем камък, ножица, хартия. Хайде, млади хора. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Софи, ти си последна отново. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Аз съм първа. И вие се борите. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Камък, ножица, Аз съм хартия. първа, Раз, два, три. Първа съм това много. Аз съм трета. последна. Пак не... не. Аз съм първа. Аз съм втора. Ела, да ти не се виждаш в клипа. Хайде, Дени, казвай въпрос. Не се вижда. Така, първият ми въпрос е... Моля ви се. Колко момичета са харесвали Денис? От нашата учителка. Това е един съученик. И момент. Да, бе. Давай да се Казвайте ми. да. Първа е Данина. Добре, Дани казва. Колко? Около число. 4. Добре. И аз не мисля, че са 4. Не говорим от нашия клас. Не. Къде? От третите класове. Да, от третите класове. Не ви не бяха ли? А може ли от нашия клас? Казвай Колко числото е? Според мен 2. Оли! Казах различни отговори. Аз всички казах отговори. 4. Ката и смени се отговора. Няма, и аз мисля, че са 4. Сори. За това исках да кажа, че съм първа. Добре, Карай. на Софи перем около 10 са момичетата, които са харесвали Денис. От нашия клас има много, от Б клас има. От В клас също има. София е първата, която ще перем. Моля внимателно с косата. Ама ние няма се перем. Да. Мале, не ми кърпата. Ето, ела тук сега. Ела по-напред. Причем ще замине. Давай. Едно. Две. Чакам се на маска. Приготвяй се. Давай. Направи. Давай по-бързо. Добре. Цапачи косата. Ей така, служи си брадата на... Айде, че няма. Оле, хора! Така, Да, не си. Така. И сега е ред на Дани. Колко тежи? Какво? Колко тежи 1 литър вода? Къде да знам аз? Добре, казвам едно число. Колко тежи? Може да тръгне 1 литър вода. Ма в килограми или в литри или в милиметри? Литър. Не бе, в килограм. Чао, тате. И как ще стане това? Давайте. Не е ли в Такъв грама? Такъв въпрос Не е ли в грама? Чапите. Как ще е в килограма? 1 килограм. Казвайте. Един килограм. Такъв въпрос няма. Колко грама тежи вода в килограми? Не бе, 1 литър вода. 1 килограм. 1 литър. И как килограм? Въпросът трябва да е колко тежи 1 килограм. Давайте пак казвайте. 1 килограм. 1000 литра. То също. Ама който е по-близо? То същото. 1000 литра, 1 килограм, то е
Тя пие за килограм и не за литра. Еми да, но въпросът не е зададен както трябва. Колко тежи? 1 литър вода. Добре, 1 килограм. И аз 1 килограм. Всички са сме и същи. Какво да правим? Вярно ли? Да. Ми никой няма да пееш. Ела тук, да ни да през целия клип не се вижда. Така, Сега съм аз. Айде. Давай. Кой ми е най-странният навик? Где да го знам? Който е най-близо? Не знам. Айде да ни го казвай. Давай, ти си Не мога. Добре. Сега и ти трябва да бъдеш първо, макар че беше. Сори. Както и да е. Човек не знам. Който е най-близо? Нали? Няма да го переш. Който е най-далеч. Добре, аз казвам примерно, когато се къпиш в банята... Не, чакай. Давай. Чакай. Преди лягане да пиеш примерно 3 чаши вода. Давай. Данинка. Не мога да измисля. Давай, Тинка. Преди лягане да пиеш 3 чаши вода. Да. Близко си, ама. Нещо свързано с това, което е най-странният навик. Давай. Преди да легне и прави нещо. Май ти си много тъпа. Ти съм ти казвам. Ти си малко. Давай. Преди да легнеш. Или... Просто казвай. Друго не е свързано с моето. Няма да свързвате с моето. Да. Тя не каза, че е близко. Нещо е свързано, ама не е с лягане. Преди нещо си какво Не, бе. Ай, бе, хора! Давай да пиш. Не. Давай. Динема сте тъпи. Какво не мога да знаем всичко за теб? Да. Къде знам, бе, човек? Добре, ще ви подскажа. Свързано е с вода. Давай, ние София вече казахме. Аз също не казах. Ти какво ще кажеш? Да пия какво? Разиня много. Добре, това... Не. Тъй как се Най-далеч. Аз мисля всеки ден пиеш вода. То кой не пи всеки ден вода? Чик сега, какъв е навикът ти? Да пия под душа. Мали, аз това ще ти казах. в банята да пиеш. Кой ти И аз това мисля да мина. Тя да мина най-далеч. Да, айде, давай. Да, не взимай... Да, ама ти си най-далеч. Край за София. Не, Ти си най-далеч. Не, вярно, София е по-далеч. Да, бе, да. Играй и двете. Айде сега. Чакай сега. Дай да го приближете камерата и ти обърни камерата. Като пай. Като пай. Сега ще бие Кати. 1, 2, 3. Ма на Софи не беше така. Чакай да я мажеш. Чакай. Не беше така на Софи. На Софи беше много по-яко. Дани, моля те, не на покривката. Моля, хора. По-голяма кърпа. Няма. Софи не мога в тази малка кърпичка. Виж моята какво е. Карай това. Не смятай на Ти да ти е последния къса. Ето тук имаме мокри кърпи за стейки. Малко камерата пада, заедно че е криво. После ще са ми достатъчно. Аз също се Продължаваме. Стига се забори ти камерата. Айде. Нагласяй го. Имам вкусна сладолет. Не. Айде. Оставай го. После ще... Коткам шпра. Сега съм аз. Тя да не се вижда, но нищо не иде. Къде ми са въпроси? Това са моите въпроси. Да. Софи, сега... Кой? Сега Софи. Добре, давай. Сега Софи задава въпроса. Кой е любимият ми цвят? Това си го знае. Да, бе. Давай ти първо, айде. Давай. Аз съм последна. Аз съм мисля Коля, бая между между два. И аз казвам между два. И двата са женски, двата ги харесвам, постоянно има такива облекла. Да. Аз съм между черно и розово. Аз съм между лилаво и розово. Да, и аз съм така. Аз. Аз казвам лилаво. Аз казвам розово. Ти? И ще кажа лилаво. Айде казвай как, че са по това къл да не се повтаря. Давай. Лилаво. Дени, сори. Ай, давай ти сега.
Виж, ох, чакайте малко. Аз трябва да целя, нали? Да. Ама хора, кърпата ми прилича. Гледай, виж колко е събрала. Гледай, На вестниката, моля. Ама, забивайте. добре. Мале, топа не иду. София. Ти не знаеш как да биш, Давай едините си. ръци. С въпрос. Хора, само да добавя, че понеже само аз не съм бита. Имам усещане, че аз ще съм следващата. Колкото и да съм черна. Сега аз задавам. Майко, ще за кой? Така. Колко пъти съм чела Робинзон Крузо? Какво? Колко пъти съм чела Робинзон Крузо? Един. Така? София? И аз Нула. Така? Аз нула. София ти? Тя каза един. Нула, ма. Да се позна. Дани. Кой ще би? Чакай. един. За попак ви. Ами, вие две, че казахте ли лав на моя? Аз сега. Хайде, давай, да. Хайде, давай. Да не напозна. Въпреки, че се опитах да я изпардалям Даниела малко. Кой тя И ще би? всяка Гачи, защото ти не си бита. Не. Не, това са коя? Ти казва. Чакай малко. Айде, бе! И в момента Ще бъде на стъпство. Чакай, какво И така, малко. Чакай, бе! Ела тук трябва да виждат хората. Коя е любимата ми марка козметика? Чакай, бе! Още не сме почнали клипа и ви задавате въпроси. Не е на пауза. На пауза. Не е пауза. Оле, давай. Коя е любимата ми Нивея. марка козметика? Нивея ти? Балея. Да. И аз ще да кажа, но се чудих. Кой е най-близо? Давай. Давай, бе! Хайде, бе, Маля Софи. униформата. Софи, айде, бе. Каза, че няма нищо. Направо. Чакай, искам да видя марката, че Май си викам. Гарниер. Кой най-близо? Сега. Не имеш Коя е? Кажи коя е. Съжалявам. Коя е марката ти? Коя ти каза, Балея ли беше? Балея. Ули, балея е. Ама, не със това. Даже още малко муче. Чакай. Тя каза, че Така. любимата ми марка е... Започваме. Гарниер. Ако Сега, ти не гледа. София, Втория втори път. Сам да не ме плоснеш. Добре, ама Айде, давайте. Сега ще кажа. Плоска. И още малко. Да. Не стига. Ами аз ще го на взема. хората. Айде, давайте следващия. Кате, давай. Така. Как се казват майка ми, София, баща ми, сестра ми и брат ми? Ето това. Аз знам, че само сестра ми знаете, която е. Добре, и Даниела. Дали си близко. И аз мисля, че е Даниела. Даниела е жената на брат ми. Опа. Чакай, добре, брат са борни. Не, майка, че откъде да знам това? Кой откъде да знам? Ами има... Добре, ще ви подскажа за майка ми. И за баща ми. И двамата се казват от ученици от нашия клас. Данина. Майка се казва Катерина. Не, чакай. Това Катерина, да, ми Чакай, обърках се, чакай. майка ти се казва... А знаеш към... Не, няма да е това. Не. Абсурд. Почни това. От мръсния вестник. Не, хора, мислите, че... Спри. Променихме малко. Те ще кажат само на майка ми и сестра ми. Така, хора, Дейнито победи. Защото сестра ми се казва Ванеса. Сега кой ще беше? Двойци. Кой е най-далече? Виктория, Валентина. Валентина. Ванеса, Валентина, Вик. Аз Да съм не е по-близо, по-близо, защото да не е по-близо. Va. Да не е по-близо. Айде, Софито за трети път. Тихо сега. Остават ни 20 секунди, бързо бий. Айде. Сега ще бием София. Хора, клипа ще е на 2 части, така че това е първата. И гледайте Давай, гледайте просто само. бързо.
Хайде, чао! Чао!